Интересен репортаж, наистина много любопитен беше и за мен. Ние продължаваме в студиото да си говорим за зодиите и за връзката им с храната. При мен вече е Живко Стоилов, който е учител по йога. Добро утро! Добро утро! Вие имате и собствена школа, в която развивате така и психология, и йога, и други така източни учения. Смятате ли вие, че има някаква връзка между зодиите и храната? Тоест, трябва ли да подчиним храненето си на нашата зодия? Трудно ми е да направя такава връзка, защото нещата са твърде сложни и комплицирани, както преди малко чухме. Това да кажем, че сме примерно зодия Водолей, означава, че Слънцето ни е в зодия Водолей. Сега аз не съм така навътре в астрологията, но да речеме, ако Слънцето е в Водолея, пък 5 други планети се намират в Лъв, който е противоположния знак, тогава каква храна трябва да ядеме? Защото би трябвало да се взаимно изключват, нали? Така. И мисля, че е твърде смело да се направи такава връзка. Но връзка все пак има, тъй като да знаем от астрологията, че знаците се разделят на 4 групи според елементите. Въздушни, огнени, земни и водни. И тук има една връзка с аюрведа и с източната философия. Според аюрведа тялото ни е изградено от 3 съставки, така наречените доши, които всъщност са тези 4 елемента. Така че храненето трябва да бъде съобразено според конституцията на всеки индивид. Да кажем, аз може да съм, моята доша може да е пита, съответно трябва да приемам такива храни. А пита означава огън и вода. И така че за всеки човек има точно определена за него храна и по-скоро може да гледаме елементите, които са принципи и качества, нали, а не въздуха и огъня, както ги виждаме с нашите очи. Това са принципи и качества, огъня като трансформиращо, пречистващо, водата като охлаждащо, спояващо и така нататък. Аз съвсем накратичко, нещо, което съм извадила от интернет като информация, естествено правим уточнението, че това не е препоръчително, нито задължително, просто любопитна информация. Например, овните трябва ли да ядат агнешко, моркови, лук, телец, телешко, ябълки, банани, близнаци, птиче месо, кайси, раците, морски дарове, лъвът, интересно, месото на диви животни, ориз също така, девата телешко месо, нарове, везните много плодове, скорпиона морски дарове, стрелецът свинско месо и козирог агнешко, пътладжани, водолей, риба и морски дарове и риби, естествено морски дарове. Може би ето тук аз също го виждам това разпределение, някакси водни знаци, морски дарове, но интересното, което така ми направи впечатление, че никъде няма хляб и зърнени храни. Всъщност, какво е важно за правилното хранене и какви принципи трябва да спазваме, за да живеем така спокойно душата ни да живее с тялото? Да. Значи, преди малко чух една поговорка, не запомних, беше нещо в Таса Ламара. Да. Да говорим за хранене и зодии, това е твърде загуба на време. Преди, значи има ритми в природата, те са съответно с зодиите, астрологията засяга тези по-финни вибрации, но преди да се обърнем към тях и да се съобразяваме с тях, по-скоро трябва да видим реално, материално какво слагаме на масата си и как го едем, колко от него едем и с какво отношение. Това са първите неща, с които трябва да започнем. По-нататък вече елементите, зодиите, евентуално ако дойдат някъде в картинката. Но ние не се храним правилно. Значи според йога, източните традиции, въобще духовните традиции, храненето, което се препоръчва като най-подходящо за духовно израстване и развитие на личността, както сега е модерно да се казва личностно развитие. Това е млечно-вегетарианската диета, т.е. без месо. Даже в днешно време става все по-популярно и модерно се говори за вегански начин на хранене, който изключва всички животински продукти. Преди 20 години беше много алтернативно и даже опасно да си вегетарианец. Сега аз съм вегетарианец от повече от 25 години. Сега вече почвам да се чувствам демоден, нали, с моето вегетарианство спрямо веганските тенденции. И те не са съвсем безоснователни. Но това е една друга голяма тема.
Ако трябва да говорим за полезни и вредни храни, в този ред на мисли месото може би отива към вредни. Сега, съвсем накратко, да кажем какво мисли йога по въпроса. Така. Разделят се храните на 3 вида. Сатва, раджас, тамас. Това са храни сатвични, които са чисти, подходящи за човека, които го правят здрав, които му подобряват настроението и неща в този дух. Раджас храните дават динамизъм, страст, правят ни по-агресивни, страстни, изваждат ни извън баланс. А тамас храните са тези, които направят инертни, успиват съзнанието и така нататък. И ни разболяват, крайна сметка. Това са консервирани храни, месо, ферментирали храни, наркотици и така нататък. Раджас храните, които са средната категория, са храни, които стимулират. Примерно тук влиза месото, качествено месо, чай, кафе, кола и така нататък. Сатва храните, които са препоръчителни, това са храните плодове, зеленчуци, зърнени храни и мляко според източните традиции. В Индия много се тачи млякото като питателна храна. Така че това е първото, от което трябва да започнем. Да търсиме храни, които съдържат тези качества. После е важно количеството на храната. Има много точни предписания колко трябва да се яде и те още в Упанишадите, които са на хиляди години, се казва от пространството в стомаха 50% трябва да бъде взето от твърда храна, 25% от течна и 25% въздух. Да може да се въртят вътре нещата, да се извършва процеса на храносмилане. Българинът обаче обича така отрупани пищни трапези. Да, има какво да учим и по-скоро да си припомняме от начина, по който са се хранили нашите прадеди. Според мен е бил доста по-здравословен. Да. Но обществото ни минава през различни етапи и сега тенденциите са положителни. Аз съм оптимист. Вие какво виждате в тези тенденции? Виждам появата на все повече заведения, където човек може да поръча вегетарианско. Дори имаше опити за вегански ресторант. Мисля, че сега съществува пак. Имаше Веда хаус в Пловдив, където беше изключително вегетарианско храненето. И все повече се говори за това, повече неща се публикуват и аз специално имам познати млади хора, които се ориентират към село и започват да произвеждат биопродукти. И това е начинът, по който ние реално хората, гражданите на Пловдив, можем да подпомогнем тези тенденции, като търсиме биопродукция от хора, които са произвели нещата тук, на наша територия. Не такива, които са дошли от Аржентина и Италия, колкото и добре да изглеждат, защото е хубаво да си консумира храна, която е местна. Да, наистина по нашите географски ширини нещо, което ние сме си произвели. Да, и най-важното, което тези млади хора отиват на село с мисия и с идея. И те не правят компромис, нали? Те няма да направят една оранжерия, където ще пуснат химикали и където ще произвеждат домати през зимата и краставици. Ясно. И тук, ако ние купуваме несезонни зеленчуци и плодове, ние стимулираме тези производители, които всъщност не работят за нашето здраве. Да, ние имахме една такава тема в едно от предходните ни предавания. Говорихме по тази тема. Наистина ми беше много интересна и с полезна информация. Искам да разбера, евентуално има ли храни на щастието, с които човек би могъл така да повдигне настроението си? Да, определено. Тези храни, които споменах, са твичните, иначе всички видове плодове, които съдържат слънчевата енергия в най-такъв чист вид. Има храни, които съдържат и стимулират отделянето на серотонин, да речем банана и такава храна, зеления чай. И това са храни, които директно могат да променят биохимията на тялото. Но в тази връзка има едно нещо, което бих искал да кажа, да наблегне, което се пропуска, нали, когато се говори за хранене. Това е отношението ни към храненето и към храната. Храна на щастието за един човек може да е една, за друг. Но ако ние продължаваме да се храним по този механичен начин, по който се храним сега, това е на практика едно варварско отношение към храната.
Хранене на крак, някъде на бързо, крак, да, и каквото и да е. Значи да, в индийските традиции и в духовните традиции, примерно в България в лицето на учителя Дънов, когато човек седне на масата да се храни, съвет е да погледне трапезата, да погледне ябълката, да погледне това, което е на масата и да благодари. Да осъзнае дългия процес, през който е преминало това нещо, докато стигне до неговата маса. Може да е една ябълка. Много хора са се грижили за тази ябълка, да я насъдят, да я отгледат. Други хора са я транспортирали и така нататък. Но за ябълката съществуват и други невидими сили. Нали? Всеки плод, всяка храна носи някаква идея в себе си. Ние влизаме в контакт с тази идея и ако ние не благодарим, ние не се ползваме от финните съставки на храната. Значи, ако ядем механично, ние приемаме според йога грубата част, която храни нашето физическо тяло, а нашето ментално тяло, нашето финно тяло се храни, когато ние се настроиме към тези вибрации, т.е. когато благодарим, когато кажем благодаря ти, Господи, за тази храна, която е на трапезата. И на финал, чисто практически така, много кратко, някакви съвети за правилно хранене. Това, което казахте, последното беше изключително важно. Бих препоръчал всеки да намери неговата собствена храна. Дори ако трябва да не е вегетарианска, някои ще предпочитат веганско хранене. Важно е да се чувстват добре, да ядат умерено, да не прияждат, да ядат след изгрев и преди залив слънце, за вечеря предпоръчително по-леко хранене и сутрин също по-леко хранене и да се опитват да развиват усета си, интуицията си, коя храна е добра за мен. Смятам, че по един така много полезен начин завършваме днес нашето предаване. На финал бих могла да честитя първия сняг за тази зима на пловдивчани и също така да завърша с думите на Ванга, че когато нещо има да се случва, то стои в пространството и чака да се случи. Желая ви хубав и усмихнат ден!